Колко хора от квартала вие може да цитирате по име? Над 1/3 от българите, дори тези, които никога не са живели по това време, биха предпочели да живеят по време на социализма. Въпреки че по всички обективни показатели сегашното време е по-добро, по-богато, с повече възможности, въпреки че никой не отрича негативните страни на онзи режим. Казват, това е пропаганда, или това е истината. Други казват, това е носталгия по младостта. Това ще направи едно радикално предположение. Това всъщност е носталгия по общността. Наистина сякаш сме загубили това да сме в общност. Как можем да излезем от този затворен кръг? Това е град Меделин в Колумбия, мястото на Пабло Ескобар, място на много бедност пред завесте, престъпност. В един момент държава, община, армия, каквото щете, си казват хайде стига и предприемат поредица от мерки. В Меделин се поява един кмет Серджио Файардо, който решава, че ще свърже бедните места в града с по-добре изглеждащите места в града. И построява тези модерни библиотеки и паркове около тях в най-бедните квартали на града, а после свързва бедните квартали с по-богатите. И внезапно хората започват да идват там, да общуват, да го пазят и престъпността намалява радикално.